Вестители от отвъдното. Трета глава. Продължение. Продължавай, казах малко изнервен, но омагьосан от онова, което ставаше. Спомняш ли си нещо друго? Тя си припомни фрагменти от две други предишни съществувания. Облечена съм в рокля от черна дантела и главата ми е покрита с черна дантела. Имам тъмна коса, тук там посивяла. Годината е 1756. Танцувам, другите също танцуват. Болна съм, имам температура, студена пот. Много хора са болни и умират. Лекарите не знаят, че това иде от водата. Придвижих я напред във времето. Възстановявам се, но главата още ме боли. Очите и главата още ме болят от треската от водата. Много хора умират. По-късно тя ми призна, че в този живот е била проститутка, но не ми казала, защото и било неудобно. Очевидно, дори когато е в хипноза, Кетрин можеше да цензурира някои от спомените си. Тъй като Кетрин бе разпознала племенницата си в древното си съществувание, импулсивно я запитах дали присъствам в някой от нейните минали животи. Любопитна ми беше ролята, ако имах такава в спомените й. Отговори ми бързо, за разлика от предишното бавно и отмерено отзоваване. Вие сте моят учител, седите на пейка. Учите ни от книги. Стар сте, с посивели коси. Носите бяла тога, поръбена със злато. Името ви е Диоген. Учите ни на символи, триъгълници. Вие сте много мъдър, но аз не разбирам. Годината е 1568 преди Христа. Това бе приблизително 1200 години преди известния представител на гръцката школа на циниците, философа Диоген. Явно името не е било необичайно. Първият сеанс завърши. Те първа щяха да последват други, още по-удивителни. След като Кетрин си отиде, през следващите няколко дни размишлявах върху възможностите на хипнотичната регресия. За мен бе естествено да подлагам на анализ и най-дребните детайли, дори когато провеждах нормално лечение, а този сеанс едва ли би могъл да се нарече така. Освен това бях много скептичен по отношение на всичко, засягащо живота след смъртта, прераждането, свидетелствата на преживели напускане на тялото и други подобни феномени. Логическата ми природа допускаше възможността всичко да е фантазия. Всъщност, аз не бях в състояние да докажа каквото и да било нейно твърдение. В мен се пораждаше, макар и още не толкова отчетливо, готовността за по-нататъчно наблюдение, но вече с по-малка доза емоционалност. Това, което наричах спомени, може и да не са фантазия и въображение. Би трябвало да има нещо повече от онова, което виждат очите или всяко друго сетиво. Запази открито мисленето си. Събери повече данни, си казвах. Имах и друго опасение. Дали Кетрин, толкова предразположена към безпокойства и страхове, няма да се оплаши и да се откаже от хипнозата. Реших да не й се обаждам. Исках тя да смели случилото се. Щях да изчакам до следващата седмица. Четвърта глава. Виждам квадратна бяла къща до прашен път. Хора яхнали коне се движат. Кетрин говореше с обикновения си сънлив шепот. Има дървета, плантация, голяма къща и скупчени по-малки къщи като колиби на роби. Много е горещо. Това е юг, Вирджиния. Тя смяташе, че годината е 1873. Тя беше дете. Има коне и много зърно, тютюн. Тя и другите слуги се хранеха в кухнята на голямата къща. Името й бе Аби и бе чернокожа. Чувстваше се някакво напрежение в тялото й. Голямата къща бе в пламъци и тя я наблюдаваше как изгаря. Придвижих я с 15 години напред в 1888 година. Аз съм в стара рокля, лъскам огледалото на втория етаж на къщата. Тухлена къща с прозорци, с много стъкла.
огледалото е извито. Собственикът на къщата се казва Джеймс Мансън. Той е облечен с чудновато пълто с три копчета и голяма черна яка. Има брада, не го познавам, като някой от сегашния живот. Той е добър с мен. Живея в къщата на имението. Почиствам стаите. И в имението е построено училище, но не ми е позволено да го посещавам. Трябва да приготвям маслото. Кетрин шепнеше бавно, като използваше прости изрази и отдаваше голямо внимание на подробностите. През следващите 5 минути аз научих как се прави масло. Знанията на Аби за биенето на маслото бяха нещо съвсем ново за нея. Придвижих я по-напред във времето. Аз съм с някого, но не мисля, че сме женени. Спим заедно, но не винаги живеем заедно. Той ми е приятен, нищо повече. Не виждам никакви деца. Има ябълкови дървета и патици. В далечината се виждат други хора. Бера ябълки. Нещо ми дразни очите. Кетрин се мръщеше с затворени очи. Това е дим. Вятърът донася пушек от горящо дърво. Те горят дървени бъчви. Сякаш кашляше. Това често се случва. Те измазват с черно бъчвите отвътре смола, за да не пропускат вода. След вълнението от сеанса миналия път, бях нетърпелив да я доведа отново до междинно състояние. Изразходвали бяхме 19 минути да изучаваме живота и като слугиня. Научих много бързо неща за завивки, масло и бъчви. Жадувах за повече духовни уроци. Придвижих я към нейната смърт, като изневерих на обичайното си търпение. Трудно се диша, гръдният кош ме боли. Кетрин се задъхваше от явна болка. Боли ме сърцето, то бие бързо. Толкова ми е студено, тялото ми трепери. Кетрин се затресе. Хора в стаята дават ми да пия чай, мирише особено. Много ми е студено. Тя умря тихо. Издигайки се до тавана, тя можеше да види тялото си в леглото. Малка сгърчена жена на около 60 години. Просто се рееше, чакайки някой да дойде и да й помогне. Забеляза светлина, която я привличаше. Светлината ставаше все по-ярка и силна. Чакахме в мълчание, докато минутите бавно течаха. Внезапно тя бе запратена в друг живот. Хиляди години преди Аби. Кетрин зашепна меко. Виждам много чесън, увесен на открито. Вярва се, че той убива злините в кръвта и пречиства тялото, но трябва да се взима всеки ден. Има чесън и в края на градината. Там е пълно с смокини, форми и билки. Тези растения помагат. Майка ми купува чесън и разни треви. Някой в къщата е болен. Това са особени корени. Понякога само се държат в устата, слагат се в ушите. Само се държат там. Виждам брадат старец. Той е един от лечителите в селото. Казва какво да се прави. Върлува някаква зараза, която мори хората. Не ги бълсамират, защото се страхуват от болестта. Просто ги заравят. Всички са нещастни. Хората се боят, че душата няма да може да се пренесе. Това беше в противоречие с информацията, която Кетрин предаваше след смъртта. Много са умрелите. Добитъкът също измира. Вода, наводнения. Хората боледуват заради застоялата вода. Очевидно, сега тя си даваше сметка за тази епидемия. Аз също страдам от някаква болест заради водата. Боли ме корема. Губи се много вода от тялото. Отивам да донеса още вода, но тя е, която ни убива. Виждам майка ми и братята ми. Баща ми вече е умрял. Братята ми са болни. Изчаквах преди да я придвижа във времето. Бях пленен от начина, по който нейните схващания за смъртта и живота след смъртта се променяха с всеки нов живот. И все пак преживяването на смъртта само по себе си бе така еднообразно, така приличащо си всеки път. Нейната съзнателна част напускаше тялото около момента на смъртта. Издигаше се нагоре, после се привличаше от прекрасна енергизираща светлина.
Винаги изчакваше някой да дойде да й помогне. Душата автоматично преминаваше в отвъдното. Балсамирането, погребалните ритуали или всяка друга процедура след смъртта нямаха нищо общо с това. Всичко ставаше автоматично, без да е необходима подготовка. Все едно прекрачваш през отворена врата. Земята е безплодна и суха. Не виждам планини наоколо. Само земя, равна и суха. Един от братята ми умря. Чувствам се по-добре, но болката си остана. Все пак тя не живя още дълго. Беше много болна и никакво количество чесън или други билки не можеха да предотвратят смъртта. След малко вече се рееше над тялото си, привлечена от познатата светлина. Чакаше спокойно някой да дойде при нея. Главата й бавно започна да се върти насам-натам, като че ли наблюдаваше някаква сцена. Гласът й отново стана рязък и висок. Те ми казват, че има много богове, тъй като Бог е във всеки от нас. Разпознах гласа от състоянието между различните съществувания по неговата рязкост и по определено спиритичния тон на посланието. Но това, което каза по-нататък, спря дъха ми, изтръгвайки въздуха от дробовете ми. Тук са вашият баща и вашият син, който е малко дете. Баща ви казва, че ще го познаете, защото името му е Авраам и вие сте нарекли дъщеря си на него. Той казва още, че смъртта му се дължи на сърцето. Сърцето на сина ви е било също толкова важно, тъй като е било обърнато като на пиле. Той направи голяма саможертва от любов към вас. Неговата душа е много издигната. Смъртта му изкупи дълговете на родителите му. Той искаше още да ви покаже, че медицината има предел в развитието си и нейните възможности са много ограничени. Кетрин спря да говори и аз седях в благоговейно мълчание, в което моето вцепенено съзнание се опитваше да отсее нещата. В стаята бе ледено студено. Кетрин знаеше много малко за личния ми живот. На бюрото си имах детска снимка на дъщеря си, щастливо ухилена с двете си млечни зъбчета. До нея стоеше снимката на сина ми. Практически това бе всичко, което Кетрин би могла да знае за семейството ми и неговата история. Аз добре владеех психотерапевтичната техника. Предполага се, че лечителят трябва да бъде табула раза, т.е. чиста дъска, върху която пациентът може да проектира своите собствени чувства, мисли и отношения. Те после трябва да се анализират от терапевта, който разширява обхвата на съзнанието на пациента. Бях спазвал терапевтична дистанция с Кетрин. Тя ме познаваше само като психиатър, но нищо от миналото ми и от частния ми живот не й бе известно. Нямах навика да излагам по стените на кабинета дори дипломите си. Най-голямата трагедия в живота ми бе неочакваната смърт на първородния ми син Адам, който беше само на 23 дни, когато почина в началото на 1971 година. Около 10 дни след като го доведохме вкъщи от родилното, той получи затруднение в дишането и спорадично повръщане. Изключително трудно бе да се постави диагноза. Казаха ни следното. Напълно аномален белодробно венозен дренаж с дефект на преградната стена на предсърдието и че това се случва един път на приблизително всяко 10 милионно раждане. Белодробните вени, които трябва да връщат обогатената с кислород кръв в сърцето, бяха неправилно ориентирани и влизаха в погрешна страна на сърцето. Получаваше се така, като че ли сърцето бе преобърнато наопаки. Изключително, изключително рядко явление. Героичната сърдечна хирургия не можа да спаси Адам, който няколко дни по-късно почина. Месеци наред пазахме траур с разбити надежди и мечти. Нашият син Джордан се роди година по-късно. Благотворен балсам за нашите рани. По времето, когато загубихме Адам, аз бях в период на колебание по отношение
на избраната от мен по-рано кариера на психиатър. Харесваше ми лекарският ми стаж по вътрешни болести и ми бяха предложили специализация на интернист. След смъртта на Адам твърдо реших да направя психиатрията своя професия. Бях сърдит, че модерната медицина с всичките й авангардни постижения и технологии не можа да спаси сина ми, това крехко бебенце. Баща ми се радваше на отлично здраве, докато не преживя масивен инфаркт в началото на 1979 година, на 61 години. Той надживя първи удар, но сърдечната стена бе непоправимо увредена и 3 години по-късно умря. Това стана около 9 месеца преди първото посещение на Кетрин. Баща ми бе религиозен човек, повече, що се отнася до ритуалите, отколкото духовно. Еврейското му име Авраам му отиваше повече от английското Алвин. 4 месеца след смъртта му се роди нашата дъщеря и бе наречена на неговото име. Сега, през 1982 година, в моя тих, меко осветен кабинет, умопомрачителна каскада от тайни истини се изливаше върху мен.